Мирише на... Много е яко. Жестоко е. Извинявай. Първоначално имаше вкус на лук. И сега вече има вкус на бомбон. Не, аз този става гаден. А на мен наши къв ми прашнян. Като брашно. Да не ми личи, че не съм се наспала. Лъже свинята, с нощи препихме с водка и ром. Затова е случила. Дай такъв бомбон. Там? Това е най-смъртливия.